Медицинския университет Плевен се откроява на картата на висшето медицинско образование у нас и в Европа със съвременния си облик на новатор и пионер във въвеждането и развитието на роботизираната хирургия и телемедицината. Като водещ образователен и научно-изследователски център, днес висшето училище привлича все повече студенти от България и чужбина. Младите хора искат да се докоснат до иновациите и високотехнологичните решения, които се въвеждат ежегодно в обучението и клиничната практика. Към Медицинския университет Плевен функционира уникален за Източна Европа и на Балканския полуостров телекомуникационен ендоскопски център с експериментална операционна зала и виртуална зала с най-модерните ендотренажори. Центърът е оборудван с високотехнологична апаратура, която е най-модерната в сферата на ендоскопската хирургия, с 3D медицинска маса за виртуални дисекции и 3D студио за демонстрации на хирургия на живо, където студентите имат възможността да се потопят триизмерно в човешката анатомия и да участват в оперативната интервенция през очите на хирурга. При 10 години, януари месец, пристигна на Да Винчи системата, което беше тогава, беше нещо, бих казал, много иновативно, много различно, бих казал, много екзотично, така да се изразя, защото това беше първият робот, който България се здоби. Той район, на Балканите, в Източна Европа, имаше само в Румъния 2 системи, които бяха закупени преди нас може няколко месеца и те основно в хирургията. Тогава направихме първата операция, говоря на изтока, в Източна Европа, по отношение на раково заболяване. Това беше, мисля, 7-8 февруари. И от тогава стартира вече проекта с роботизираната хирургия и наистина сега ще честваме 10 години по отношение на тази иновативна дейност, като за тези 10 години наистина много неща се направиха. Взима се още една система, т.е. в момента има 2 системи Да Винчи. Стартира се и в България, се поразшириха 2 системи в София, т.е. в България вече има 4 системи, което е добре. Готвим вече и т.е. 11-я конгрес по роботизирана хирургия европейски ще бъде в София. Ние ще бъдем домакин Плевен, но ще бъде в София. В рамките на тези 10 годишни ни, така, обвено казано, така, честване по отношение на този тип хирургия. Професор доктор Григор Горчев е първият за Югоизточна Европа и в нашата страна сертифициран хирург на конзола за работа с роботизираната система Da Vinci S, преминал успешно 4 нива на обучение в Центъра по телехирургия Страсбург, Франция. Днес професор Горчев е почетен ректор на Медицинския университет Плевен, директор на Научно-изследователския институт към Висшето училище и управител на Университетска болница Света Марина Плевен. Професор Григор Горчев е единственият акушер-гинеколог, който е член-кореспондент на Българската академия на науките и е носител на най-високото държавно отличие на президента – орден Стара планина първа степен за изключително големи заслуги към Република България в областта на медицинската наука и практика. В третото издание на националните годишни медицински награди той бе удостоен с наградата «Професионално признание 2017-та». Професор Горчев първи в страната и в Източна Европа въвежда и развива роботизираната гинекологична хирургия. Сертифицирани като хирурзи на конзола на роботизираната система са за гинекология професор Григор Горчев и професор Славчо Томов, за обща хирургия професор Ташко Делийски, доцент Добромир Димитров, доцент Сергей Илиев и за урология доцент Николай Колев. На 25 януари 2008 година екипът на професор Григор Горчев извършва първата в Югоизточна Европа асистирана с робот тотална хистеректомия, а на 8 май 2008 година първата в Източна Европа асистирана с робот радикална хистеректомия. През месец май 2010 година неговият екип извършва и първата в България асистирана с робот нефректомия, като поставя началото на развитието на роботизираната хирургия в урологията. През месец септември 2010 година професор Горчев извършва първата революционна за Източна Европа роботизирана операция на жена с рак на шийката на матката с запазване на детеродните й функции – роботизирана радикална трахелектомия. След интервенцията пациентката преминава успешно процедура по оплождане по метода инвитро и става майка на здраво дете през месец август 2012 година. В световната научна литература към онзи момент са описани само 19 случая на жени с такава патология, оперирани с роботизираната система Da Vinci, но това е единственият случай на успешно завършила бременност.
Телекомуникационният център наистина е едно уникално съоръжение, една уникална структура към Медицинския университет. През тези 10 години бяха постигнати много неща. Той се превърна в едно уникално място, средище за научна изследователска дейност, средище за много неформални срещи, средище за обучение на студенти, докторанти и специализанти. Нашият университет първи в България вече въведе нова дисциплина, като свободно избираема дисциплина. Това е дисциплината минимално инвазивна хирургия и ние инвестираме точно там в тази посока, за да дадем подходяща база за обучение не само на специализантите и специалистите лекари, но и на нашите студенти, които проявяват интерес към нея. Имаме идеи, ще надграждаме още обучението по минимална инвазивна хирургия с не само с виртуални образи и модели, но и с възможностите на 3D принтирането и биопринтирането. Нищо не може да спре развитието на човешката мисъл. Това е основен фактор, защото тя много бързо се мини и ние трябва да бъдем в крак с съвременната медицина. Трябва да бъдем в крак със съвременната медицина. Заключителни думи на пионера на роботизираната хирургия у нас, професор Григор Горчев. Думи, превърнати в дела и признание. След дълга и сложна конкурсна процедура, Медицинския университет Плевен, на който професор Горчев е почетен ректор, спечели домакинството на 11-ти Европейски конгрес по роботизирана гинекологична хирургия под мотото «Отвъд границите със знание и иновации», който ще се проведе в тази година в София.